Здравейте, слушатели на Рацио подкаст. Аз съм Васко, вие сте с Интералия, предаването ни за култура, изкуство и общество, в което си говорим за всъщност всякакви работи между другото, рядко за това, което е в мейнстрима. Днес сме се събрали отново с Ники. Здрасти, Ники. Здрасти, Васко. И на гости ни е българската писателка Йоана Елми, която също като нас двамата се притеснява за бъдещето което може би произлиза от миналото. Ако прочетете нейната книга Направени от вина, ще видите как миналото се пренася в бъдещето, пък и в настоящето, преди да стигне до бъдещето. Така че ще разберете и точно защо е притеснена. Но в случай, че така, искате да чуете от нея, от първо лице, а не през един измислен разказ, какво е това, което я тревожи най-много, попаднали сте на правилното място. Ние сме в момента в най-тревожния епизод на Интералия, Епизода, посветен на бъдещето, бъдещето, което някога може би изглеждало светло, а сега все повече и повече, ден след ден се тревожим и притесняваме за това, което идва. Така че ние трима млади от поредното изгубено поколение, което само се притеснява, ще ви кажем от какво се притесняваме. От какво се притеснявате вие двамата най-много? От въведението в а, епизода. <сък> ами мина, най-тежката част мина Йоанна, вече може да живееш в щастливия живот <сък> Аз се притеснявам от това да знам бъдещето и се радвам, че не го знам а, но всъщност, може би, не е много обосновано притеснение, понеже не го знам, но та идеята, че може да знаем бъдещето в някакъв, по някакъв начин ме притеснява доста, се надявам да не се случи <сък> <сък> Дано да, да не го знаем а, а, Това е моето мнение, да Интересно е, сега... че а, когато си говорихме за записа, който ще направим заедно, идеята беше да се съберем, да споделим като представители на едно поколение, какво е това, което в момента ние виждаме, и то поколението, което в момента навлиза в възхода си. Тоест. .е. Предишното поколение вече остарява, отстъпва силата Благодаря. на нас. Да, да, съжалявам за този за това притеснително въведение. Виждам, че Иоанна, Иоанна се измъчва. Ние поемаме изцяло сега отговорността за бъдещето, което е допълнително един много притеснителен факт. Влизаме във възход, да. Влизаме във възход. Възходът, който може би ще заведе човечеството към неговото неминуемо падение и ние няма какво да направим по този въпрос. И тази идея цялата се изпари в момента, в който влязохме в студиото. И Йоана видя един постър на стената, един огромен постър, който сега всички, които ни гледат, знаете вече, Рацио подкаст и на видео в YouTube канала на Рацио. И тия, които ни слушат, ще го видят, ако цъкнат на линка, който сме закачили към епизода. Та, Йоана видя този голям постър и на него пише Мега трендове и технологии 2017-2050. И една мисловна карта от това, което евентуално ни очаква в бъдещето, според прогнозите, които имаме към момента. Това, което Ники каза за предвиждането на бъдещето, тия, които не се притесняват толкова да предвиждат бъдещето, са предвидили разни работи. И решихме да му се не види. Сега ще кажем тук, всеки от нас. Своята перспектива малко или много за тревожността от бъдещето, но после можем да разгледаме е, тази чужда перспектива. Картата е направена от Ричард Уотсън, всъщност концепциите са изградени от Ричард Уотсън, не съм сигурен дали той ги е редил там. Mm -hmm. И на неговия сайт nowandnext.com нали, nowandnext можете да откриете нея и подозирам още купища текстове, които да подкрепят защо точно тези. Технологии, това технологично развитие за следващите 25 плюс години го очакваме под тази форма. Та ние е, се спрем на евентуално каквото намерим интересно по картата. Не сме си харесали нищо предварително, т.е. попадаме на случайни точки, коментираме тях. Аз обаче преди това искам, може би, не знам, всеки от нас да направя едно малко по-просторно, кратко представяне на това което наблюдава в момента и което го кара по една или друга причина да се тревожи. Защото аз мисля, че а, тревогата ни е рационална тревога. Все пак се намираме и в Рацио Подкаст, трябва да го призная. Значи, може би много хора ще кажат, че все пак тревожността като някаква форма на... Аз не съм сигурен дали тревожността се води чак психично заболяване, но някакво състояние там. Зависи колко е силна. Зависи колко да. е силна. Нали? Тя може да бъде и рационална, но може mm -hmm. да бъде и рационална, може да бъде обоснована, една разумна тревожност. Аз ще кажа, примерно, моята тревожност, откъде произлиза, основно от професията ми. Аз съм учител и работя с млади хора, които ние като устареем и предадем юздите нататък, нали, те ще са тези, които ще са отговорни за това, което казах, възхода и падението на човешката цивилизация. Само, че учениците ми са 16-17 годишни, даже най-големите ми ученици са вече над 20 годишни, завършили, студенти са, някои от тях в последна година от обучението си и ам, работейки с тях аз вече 7 години преподавам дори в рамките на тия 7 години виждам, забелязвам а, една доста голяма промяна между тях. Тоест, аз спокойно мога да отлича първия ми клас преди 7 години, като настроение, като начин по който възприемат живота, като хобита, които имат, занимания, които имат и едва 7 години по-късно. Това е едно никакво време, една прашинка нали, в историята на времето, така да се каже. Колко по-различни са от тях и това, което ме тревожи, не е самата различност. Е, естествено, нали, аз и друг път съм казвал в подкаста, не трябва да, да се притесняваме от това, че ние сме се родили в едно време и ще умрем в друго време, което изобщо не ни принадлежи. Това е сигурната част. Живота се променя. Нали, отдавна е било преди столетия, когато нищо не се е променял в рамките на две-три поколения и ние вече знаем от 200 години насам с тия индустриални революции и всякакви други технологични в момента революции. Нали, се променя постоянно, така че аз вече се чувствам а, хубата българска дума outdated, старомоден, захвърлен, изоставен а, извън времето си по отношение на развитието на технологиите. Спомням си, когато бях четвърти, пети клас, ние всички четяхме тогава вестниче за технологии, което примерно струваше 50 стотинки или нещо подобно. Знаехме кои са най-новите телефони, какви са техните функции и така. Това поред мен в момента дори ми се вижда невъзможно. Освен ако не следиш конкретно, да речем, iPhone и новия модел, който излиза всяка година с какво е по-добър от предишния, ако се опитваш да следиш целия пазар на технологии, никакъв шанс. Разбирахме от компютри. Баща ми тогава е бил на Uh, На колко, 30 и няколко години, т.е. малко по-голям от мен сега. И той ме е питал какво да правим с компютъра и с софтуер и с хардуер. А той е инженер, той разбира, от, поне от хардуера разбира. И аз съм знал и съм се интересувал тогава. Сега в момента, ако нещо се случи с лаптопа ми, <с.> вече нямам никаква представа какво да правя с него. Естествено, че предпочита да платя пари на някой професионалист, който mm -hmm. да я свърши тази работа. Тоест, аз вече до голяма степен се чувствам изместен а, в способностите си. несигурен в това как мога да се оправя. Тук виждате, може би не знам дали виждате, един E-Ink таблет, да. таблет с е-мастило, e защото той ще учите очите, драскаш си по него, той наистина не се едно гледаш книга, общо заето, даже няма подсветка. Мръкнели са навън, до там с четенето и до там с нормалното писане. И той ми изглежда като някаква технология от... не от моето време. Аз съм изненадан как мога да пиша и това даже да се дигитализира, да ми разпознае почерка и да го качи в интернет. И сега да се върна към учениците. Те не познават примерно, моите ученици. Времето без интернет. В смисъл за тях това е нещо, което е константа. Знаете образованието колко много се е да. променило. Знаете ролята на учителя, която постоянно се коментира. Ма какъв е учителя днес и по-важното, какво е учителя днес. Последно, лидер ли трябва да бъде в класната сцена? Защо трябва да бъде лидер? Той изисква съвсем различни качества. Експерт в материята си ли трябва да бъде? Ама може ли наистина да бъде, след като в интернет има отговорите на всичките въпроси, а ние знаем, всички сме ходили на училище и... По една или друга форма, и тримата сме преподавали нещо се на някого, то всеки човек в този смисъл преподава на другите. Знаем, че в учебниците, в средното образование, малко упростенчески са представени факти. Ти не можеш да обясниш на химичните процеси по начина, по който ще ги разбира един професионалист, който е завършил университет и работи с тях, но в същото време горе-долу трябва да им обясниш на учениците нещо по-различно от непите на трева основа mm -hmm. или, или нещо подобно. Така че а, там винаги се жонглира с едно знание, което е така, ама не баш така. Mm -hmm. И съответно все по-често и по-често в класната стая възникват въпроси като, бе господине, вие сигурен ли сте, че това е така? Защото аз е тук прочетох една статия, отворих и там пише нещо по-различно. Mm -hmm. Някой, който го е обяснил по друг начин, през други свойства и така нататък и така нататък. И а, това, което е притеснително за мен лично, е, че виждам колко се отдалечавам от тях. Те чисто като хора продължават да са хора. Пак имат същите тревоги. Ето имаме а, постоянно случаи с ученици, които се чувстват по някакъв начин силно казано, депресирани, но посмачкани от средата около тях, защото да речем: имат някое любовно разочарование, или с някого от приятелите си се се скарали или нещо подобно. Окей, okay, това е нормално, това никога няма да изчезне. От друга страна, обаче, вчера имах часове. И едно от помните хлапета, което задава доста въпроси и то хубави въпроси, не се притеснява да е в опозиция на това, което казвам. Аз често казвам неща, които не са верни, за да видя колко от тях ще го хванат, след което казвам как така се хванахте на въдицата. И той не е от тия, които лесно се хващат на въдицата. Супер интелигентен, супер проницателен, Настоятелен на своята гледна точка, нещо, което много интелигентни хора, знаете, не са. Предпочитат да си замълчат и това винаги е било проблем в човешката цивилизация, откакто има някаква интелигенция. Та той, говорейки си за книги, ставаше дума за писмата на Сенека до Уцили, и той каза: Е, смисъл те, вика, повечето ми ученици не четат, ма какво се заблуждаваме? Аз също не чета. Ако прочета две книги в годината, пак добре. Аз не мога си представя живота без четенето, защото съм отраснал в такова време и за мен дори да си купувам книги, нали, това дето е на Умберто Еко библиотеката. Купуваш си книгите, които искаш да си прочел. Не е важно да си ги изчел всичките, библиотеката ти е все пак и книгите, които не си прочел. А, нали, те се трупат вкъщи и се чудя какви шкафчета да ги завирам и така нататък. Аз не мога -да. да си представя нещо различно. Даже с Kindle ми беше много трудно да свикна, но факта, че като пътуваш за дълго време, носиш всичките книги в едно устройство, което не тежи и не заема място се оказа надделяващия фактор да го предпочитам, когато пътувам някъде. И така, аз виждам просто ни много различни хора. И освен всичко друго, виждаме някакви явления като Илон Мъск в същото време. Човека, който беше почти супергерой преди 5-6 години, ами така възприемам. Виждам така скептичната физиономия на Иоана, ама беше така. Илон Мъск беше. Поредния всеобщ народен герой. Скивите, той възражда. Тук наса вече се отказаха от космоса, а Илон Мъск ще натиска в тая посока. Илон Мъск е направил това, направил онова. Вижте новия му бизнес, който е много готин. Вижте, той излиза и в социалните медии и казва някакви готини неща. Тони как, Старк. Като, като Тони Старк, абсолютно, обаче изведнъж, защото Тони Старк в момента изглежда като някакъв превъртял пич, който има твърде много пари, твърде много свободно време и просто прави глупости, буквално. Тонката старк. Тонката да, от тук, от Старо село. <сък> да, точно. И така, и как да не се тревожа, като освен всичко друго, очертавам тук последната линия и подхвърлям към вас. Надявам се, че всичко, което казах, не само ви е натъжило и напрегнало, но и ви е предразположило вие да си кажете какво ви тежи това, което вие самите виждате. Та освен всичко друго, виждаме и как изкуственият интелект, който доскоро беше... А... Нещо впечатляващо, айде да не се лъжим. Роботите са нещо много готино. Ние всички фенове на научната фантастика си мечтаем да можем да си говорим с някой протоколен друид, който да се занимава с досадната администрация вместо нас. Или да може да ни превежда от всички езици, така че където и да пътуваме, да се разбираме перфектно с хората. Но не сме си представили, че изведнъж творческа работа ще бъде отхвърлена към. А изкуствения интелект. И той изкуственият интелект, изкуственият супер даже да, да го оставим него в далечното бъдеще дори да е. Този тъй наречен общ изкуствен интелект, който ще бъде равностоен на нашия, би той изглежда все по-близо и по-близо до нас. И то най лошото че той за минимално време успява да свърши работа, която на един човек му отнема доста повече усилия и доста повече време. И това как да не е проблем, като аз виждам как за някой се превръща в улеснение да Разлъчат част от задачите си в посока на този изкуствен интелект. Ама правейки това, не си дават сметка, че те отдават и част от човечността си. Както всяка страна членка в Европейския съюз отдава част от суверенитета си и се съгласява да се създават закони на наднационално ниво, регламентите, директивите, другите актове, с които се съобразяваме, по същия начин аз отказвам от част от човечността си, за да може Мид да нарисува някакви много яки пейзажи, които аз да ползвам в настолната игра, по която работя. Нали? Не, че не е впечатляващо. Не, че не си кажеш, вау, представяш ли си, гледай, това става за 17 долара на месец, вместо да платя на художник, който да ги свърши тия работи, а в същото време трябва да има някакво екзистенциално безпокойство от факта, че се е появил другия друг, един, не просто човек, който е другия, ами нещо друго, което е другият, а не другото. Йоана, убихме <съква> ли те? <съква> не, мисля, разсъждавам по всичко, което казваш. И всъщност ти започна, ти някак си ме направи притеснена, пък аз всъщност изобщо не съм притеснена. Даже това си го говорихме преди малко на балкона. А... Защото де-факто всъщност цялата ни младост, като че ли тя премина в едно такова притеснение екзистенциално. Нали? Ние в крайна сметка сме поколението на климатичните промени, на интернет и на всичко останало. Т.е. дори всичко друго да е окей, okay, света горе-долу ще свърши скоро, така че няма смисъл да от каквото и да е. Нали? Така беше, такава беше логиката. А да тръгна отзад напред а, за това, което ти каза и за изкуствения интелект, който хвърля в смут много хора. Мид Journey вероятно ще ти направи много яки картини, но те ще са ремикс на нещо, което вече съществува. Нали? Той никога няма да може да създаде нещо креативно, нещо ново и всъщност нещо, което да не е съставна картина от съществуващи неща и някакъв ремикс то, точно на съществуващо изкуство. Същото въжи и за литературата. Аз съм експериментирала доста с чат GPT, всъщност е много смешно и много готино. И чат GPT да, да речем, пише страхотни причи, пише страхотни, нали, някакви такива, как да го кажем, кълъпни произведения, mm -hmm. къл, къл, кълъпни неща, но в крайна сметка смисъла на голямата литература не е да бъде по кълъпа, да направи нещо ново. До момента, в който изкуственият интелект не стане креативен в човешкия, в човешкия смисъл на тази дума, не изпитвам особено притеснение. Притеснение изпитвам, да речем, за. Хората, които пишат жанрова литература, които се занимават с такива неща, където тези кълъпи са необходими, и всъщност, те вече са се превърнали в клишета, нали. Тоест, а, според мен, Чат GPT би могъл да, да напише един страхотен криминален роман. И всъщност, когато започваш да го подхранваш с нечии произведения, продължава да му е много трудно да наподоби авторовия глас. Тоест. А, Продължава да му е много трудно да навлезе в структурата на из изречението, продължава да му е много трудно да хване ам, фигурите на е езика, който из използва един литературен човек. Тоест, изкуственият интелект е изкуствен, но не е много интелект нали, в моите очи все още. За сега. За сега. И за мен всъщност няма нищо лошо в това един из изкуствен интелект да поеме една голяма част от административната работа, като например да пише приемо предавателни протоколи <laughs> или а, такива документи, тъй като ето всеки, който е общувал с човек от администрацията, или който си е разменял имейли с някой, осъзнава, че няма особена разлика в това дали говориш с изкуствен интелект или в някой, който работи с а, държавна администрация Трация, защото той човека просто се е в, в жаргона и в съществуването. Искаш да кажеш, че би сменила харпите на гишетата с робот, така ли? Съжалявам за всички слушатели, <laughs> които това би отплъснало, но в дългосрочен план, според мен и за хората е по-добре да не се занимават с такива неща. Само а, ти стрелна да ти стрел на нещо. На мен истинското ми притеснение не е изкуствен интелект идва за да ни замени. Аз казах започнах отзад напред. Да. А, Истинското ми притеснение, просто за да е ясно, е, че ние сме окей okay с това изкуствения интелект да ни заменя лека-полека в някакви дейности. Не знам това... дали хората са okay. окей. Това... Учениците по света да. са окей, okay, чат GPT да им пише есетата. И това е слипър и слоп. Това не, не е знам, е пр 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 проблем толкова на учениците, колкото на образователната система, О! която, която, да, която всъщност от години създава се опитва да създаде хора, които разсъждават и съществуват по определен макет. И ако това е било адекватно за 19 век, то за 21 става все по-очевидно, че това, как да кажа, това превръщане на знанието в продукт, който се произвежда на конвейер, който има измеримост, който е съпоставим с число, всъщност вече е модел, който се изчерпва. И според мен изкуственият интелект не ни застрашава толкова, колкото ни провокира да помислим как по-добре да оценяваме и да кадрираме собствения си интелект. И какви ще са всъщност хората утре, когато вече не е необходимо да се занимаваш с изчисления, с тестови задачи, в които решаваш идентични неща, докато ти самия не се превърнеш в компютър. И според мен това ще стимулира една креативност, ко която машината много трудно би могла да, да оподоби. И когато говоря за креативност, не говоря само за изкуство, mm -hmm. говоря включително и за креативност в всички съответни а, сфери, в които тази креативност би била приложима. А, и си мисля, че изкуственият интелект е една много добра възможност за образованието не само в България, но и въобще по света да се замисли много сериозно. Защото ако чат. GPT или там която система всъщност успя да реши входния тест за а, мисля, че за правните специалности в САЩ, Тоест, ако една машина е способна на това, значи не, не оценяваме както както е м както е подходящо човешкия потенциал и човешкия капацитет. Тоест, аз го виждам по-скоро като възможност за промяна, не като възможност за. Да. А значи, мислиш, че всъщност ние през цялото това време сме мерили способността на рибата как да катери дърво. Да, рво, да и, и, да, и считам че това е част от по-голямата тенденция на 20 и съвсем пък вече и на 21 век, човека да се превръща в числа и, да се, и всичко да се измерва и Премерва и обяснява с mm -hmm. статистики, коефициенти, а и всъщност да навлизаме и в едно адми, административно съществуване, върху, в което дори законите ни са очевидно несправедливи в много отношения, но ние някак си игнорираме човешката страна на несправедливостта и просто се обръщаме и казваме: ми то така е по закон, такъв е Устава, там така някой го е написал, там така някой го е направил. И за мен. Появата всъщност на тези феномени, които въплощават това mm -hmm. статистическо числово, рационално мислене, рацио в екстремите, напълно игнорирайки други страни от човешката природа и съществуване, появата на тази величина, която действително въплощава всичкото това, е като един призив за пробуждане, може би за, завръщане връщане всъщност към човешкото, но това е твърде вероятно и да е собственият ми романтически или идеалистичен писателски поглед. Не е излишно да има да. така гледна точка според мен. Да. Никсън, ти? Ами аз между другото първо, като каза за учениците и как те използват чат-джепите, забелязах, че тук на картата има от гледна точка, Използване на изкуствен интелект за четене и оценяване на, на изпитания. Трябва да си сложим очилата, да за да го видя тук, това. В частта образование. И на всичкото отгоре... И на всичкото отгоре, това по легенда е следващо събитие. Тоест, когато тази карта е направена, това още не е съществувало и се е появило след това, защото тя е 2017-2050. А... Тоест, тя вероятно 2016 е била направена. Да, речем. А това, това е в началото на линията на образованието, на образованието нали? На ами... да. В началото от едната страна, да, да тя може да се разведе да. двете посоки. Сега не, не, а, а... това към хората, които гледат, Точно така не върви, ли, точно не, така но, върви, да. Ами ние сме н и тя може да върви в различни посоки. Защото аз примерно горе виждам някъде oh. на едната, накрая пише End of Line. И се, се чудих <сък> дали там не са началата от дясно наляво. Според мен върви от дясно да е... наляво, да. Да. А, ами... Но вече според е, е ресори, на, на, на... Да. И ако гледаме по ресорите, т.е. транспорт, медиите и нататък. Има във всички гли да. next а, неща. Това е според мен сърдечни посоки, които по някакъв начин са определени от тези големи uh, по, отново по легендата мега трендове. Мега да. Те uh, по-голямата част от тях поне на мен изглеждат негативни, така че пасват да. на темата, която обсъждаме. Например, а, uh, а, uh, ambiguity Амбивалентност. Uh, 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 да. mm -hmm. uh, несигурност. Uh, Остаряване на обществото, урбанизация, а, в Африка Може би не е много да? <сък> а, За някои хора може би да но, но ако гледаме <сък> на него като възход, да. на резултат от климатичните промени, естествено, да. възход на неравенството, а, западане на доверието, виждам от тук, и... тия поне са написани с големи... А вижте, точно по седата no. има анзайти, тревожност. Да. Тревожността е точно посредата. Да, всъщност аз съм подготвила даже психологически, тук според а, Фройд, точно за това, а, то си има име. Тревожност от изчезване, а, не знам дали, дали, дали това е официалният превод mm -hmm. на български, но това са такива тревожности, които се появяват за първ път в много раното детство, когато а, психологическите и физическите опасности редовно се преживяват като травматични. А, и има 8 а, как да го кажем подпритеснения, а, които всъщност изграждат този страх от това, че ще си унищожен много скоро. тоест .е. страхове от това да се почувстваш, а, да се почувстваш залят с а, на, на, на ли, от нещо, т.е. да бъдеш прекалено, прекомерно стимулиран. Mm -hmm. Страхът от това да се слееш с някого, страхът от това да се разтвориш в някого, а, страхът от това да не получиш подкрепа, страхът, че не успяваш да се справиш с нещо, а, страхът дали, дали ще оцелееш и страхът а, от а, смърт общо взето. Тоест, на, на ли, всичко това. Реално се превежда, всички тези страхове се превеждат в един страх и дори в една неспособност не, не и въобще да по посрещнеш това, което идва и в едно дори калциране в настоящо или в миналото също така. Ти като казваш страх да. от сливане, само преди да дам думата на Ники, най-отгоре на линията на обществото преди край на линията пише. Да. Пълно сливане между хора и машини. <laughs> <laughs> така че, може би, страха от сливане с другия Много ще се фруйдиско. отнася само до хора. Преди него има хора, които правят секс с работа, също така, което е като стъпка, <laughs> между хората и машината, което е доста също. Не mm -hmm. аз не се го представям за момент. А, но пак, в отговор на въпросите по-рано и на, също на всичко, което да го казахте и картата, а, аз се замислих, че поне в сърцата, в която работя в момента, също се случват много бързо нещата в софтуер и технологии и а, се чувствам постоянно, сякаш съм назад, както mm. някакси останах с впечатлението, че и ти спомена. Да. Но ти го каза, сякаш е окей okay, това и аз мисля, че трябва да е окей okay, това. Не мисля, че хората по някакъв начин трябва да се опитат да го приемат в някакъв момент и аз се опитам да го приема, просто защото, както казваш, младите, те едва ли не биват създадени от тази среда и са по-в крах в нея. Но, но имаме някакъв а, стимул да се държим в крак с тези промени, сякаш. И проблема, а, може би, е, че те стават много бързо вече и а, Ето го там горе, да. Може би, че те стават много бързо. Забързване на промените. Къде да. беше? Ето го, а, точно, точно, точно. Ето там, да. да, забързване на промената. <сък> е. Ами, то е много близо до където сме сега. Да. Но, много близо до тревожността. Ам, попаднах на една книга в тази връзка. Сега последните дни Future Shock а, на един американски футурист, а, Алвин Тофлер, който. А, Говоря за това. Но тя от 70-та година, от преди 50 и няколко години. А, и може би тези промени, за които той говори, които... Той... той, той идеята му, основната му идея е, че стават много бързо промените. Вече хората mm -hmm. не могат да... някакси това, че промените стават много бързо а, и те не могат да се впишат в тях толкова добре а, и да ги осмислят. И с този страх от бъдещето. И той... Тя се казва Future Shock като препратка към Culture Shock, като към да. културен шок, може би футурен шок или нещо такова може да се каже. Не знам дали е превържена на български, между другото. Това... Шок от бъдещето, Ш... мисля, че се да, казва. На... Има някакъв български превод, попадал ми е. Нещо такова а, и... и го виждаме това, а, но е много интересно, защото сякаш има някакви процеси, които се стремят естествено да се противопоставят на този страх, според мен. Поне в аз, моя опит, това, което аз виждам, и онлайн, и на живо, са процеси на малко или много коопериране. И това мисля, че трябва да го има някъде тук. даже В една от по-позитивните линии. силност не е ритейл линията. Тя изглежда доста мрачна. Така, така, така. Ами после ще погледна, мисля, че го имаше в една от линиите по-позитивно. Ето тук има примерно а, една линия с а, малко нещо като контра на технологиите, а, зони и селища без технологии. Ами тя вижте, е, е линията, е която удово. се разклонява в две посоки, едната отива към сливането между хора и машини. Виж горе е урбанизацията. Да, да. Там се разделят двете. Тази тръгва надолу, а онази тръгва нагоре. Вижте по средата имаш да, урбанизация. Да, да. И тази жълта линия, жълтата линия, ако проследиш. Най-горе жълтата. Да, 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 да. И тя слиза надолу към това, което сега посочи, а в другата си посока отива към сливането между хората и машините да. и секса с роботи. Тоест явно урбанизацията ще бъде решаващия фактор. Да. да. А, да също Всъщност да. много е интересно, да, по това, което ти говориш, един текст, който наскоро писах за литературен вестник, за пътеписите на Джон Тайнбек през mm -hmm. 60-те, всъщност няколко години преди той да си отиде. А, и той всъщност обикаля а, Америка и записва точно тези промени, които, а, които на наблюдава. И още тогава той пише, а, първо разговаря с един фермер край Нью Хемпшир, който му споделя. Как да кажа, вземете дядо ми, например. Баща му беше още жив, аз бях на 12. Това, което знаеха, знаеха го със сигурност. Знаеха кое, как и какво може да се случи. А сега, какво може да се случи? И след това Стайнбек а, разсъждава. Милион години сигурно са минали, додето хората свикнат с огъня като явление и понятие. Човекът е изгарял пръстите си на удареното от мълния дърво, докато най-сетне някой отнесъл къс от това дърво в пещерата и разбрал, че то го топли. Може би сто хиляди години са минали от едното до другото. А от тогава до високите непостъргачи в Детройт колко? Колко? Ето, че сега имаме под ръка къде-къде по-страшна сила, а не ни е останало време да възпитаме разсъдъка си. На човека му трябва най-напред да усети, после да изкаже и едва тогава да се приближи до мисълта. В миналото поне за това е било нужно много време. <гултъл> а, в продължение на да, това беше много опасно наистина че идеята, че преди за много повече време са чули тези неща и сега стават много по-бързо. И точно така, вижда се Това е 60-те години да. на миналия век. Само подчертавам. малко време. Да, минало е малко се време. И от тогава, да. И, ами, те нека да, може би след, воен, след първата и втората, особено втората световна война, почват, сякаш се почват почва да се усеща повече тази промяна. Наистина, може би, инду... всъщност, а, нали има инду... индустриализация, но има и вече пост индустриално общество, нали, се говори за него и а, покрай интернет и цялата свързаност в света. А, за това говори и в а, Future Shock на Овен Тофър. Също, но като цял футуристите, какъвто е автора на картата, а, сякаш нещо става след Втората стойна война, за да се появят повече-повече футуристи. Тоест, мисля, за бъдещето по някакъв начин се променя. И то бъдещето изглежда силно отменено на много хора. Там то изглежда като края mm -hmm. на света. Да. А, а всъщност а... не е ли възможно футуристите да са съвременните пророци, а, алхимици и т.н.? Защото а... винаги човекът е имал потребност да контролира и да озъпти бъдещето, да го предрече, да го предначерта. И, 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 и имаме астролози, имаме Нострадамус, имаме Ванга, mm -hmm. нали, и т.н. Тоест. Не знам, възможно. А, ли ами, е. те са предсказатели в смисъл, в който те да, казват те, е една прогноза за бъдещето. Те а, всъщност това е много, много, много гостно, че го споменаш, според мен, има бум и на това, което казваш в момента, mm. и, и мисля, че двете течения, едното по-рационално, другото по-ирационално, са свързани с някакъв начин, с правенето с тези промени. А, и някакво намиране на сигурност в несигурността, само че при футуристите, които поне с, а, отварям скоба, аз ги описвам сега като по-рационални, но не съм убеден дали всички, за всички въжи това, така че разбира се в, с, този, с, този, с това уточнение. го правят малко по... с малко, повече скептицизъм и малко повече може би идеята да сме подготвени за нещо, което не сме сигурни точно какво може да е, но все пак да не се притесняваме супер много. Нали, може да гледаме тук, че има някакви на картата много а, брутални събития. <събития> Всъщност повечето са такива. Uh, но ето има uh, отворена, отворено земеделие, uh, някакви технологически uh, микроелектрически -електр мрежи, което на мен че, е позитивно сега поне. Uh, бум на технологиите за uh, Съхраняване, съхраняване на, енергия. на енергия, да благодаря. Това даже са текущи. Нали? Да, Кръгчетата да, са неща, които да, що да, годе да, вече имаме. Да. Uh, Някои но, от тях. Но и двете има, нали, uh, и бум на Езотеричните идеи по някакъв начин, mm -hmm, сякаш, mm -hmm. което според мен, също е опит да се справят хората с тази несигурност от цялото това забързване на нови събития. А, и също така се мисля, че може би то не е точно. Не е просто за честотата на новите събития, ами за неясността на новите събития. Тъй като да. Да се случват постоянно нови неща, ти ставаш малко по-насигурен. Вид... Всичко може да стане в някакъв момент, кой знае, и, и от там. Особено ако вече включим в а, контекста и войните напоследък, а, по някакъв начин може човек да стане все по- и по притеснен а, от, от неяснотата, не просто от събитията, които сега се случват, yeah. но те да го накарат да се чувства претеснен. Че може повече такива да случват. И то също може би малко ирационално, защото. Аз точно това искам да кажа: mm -hmm. каш на сигурността аз тук бих хвърлил една малко по-различна перспектива. Дали пък възраждането на езотеричното, мистичното и така нататък не е бягство от сигурността. Една война, която се случва в момента, изглежда много по-сигурна да се повтори. Тоест, ние казваме, аха, това вече може да стане, ние имаме тук някакви технологии. Всичко е много по-обезпечено, много по-сигурно, много по околичествено изброено и така нататък. Докато мистицизма, не, то пак има несигурност. В сигурността има несигурност. Защото когато всичко е възможно, звучи малко като всичко е сигурно, че ще се случи. Отдаването на езотеричното е по-скоро като вярата. Тоест, то е аз се предавам пред несигурността и просто приемам, че има някакъв предначертан план там или нещо мистериозно. Тук ще направя моите служители, за съжаление от време на време, като заместник директор разрешавам и такива конфликти. Имахме един забавен конфликт с чистачки, които се кълнат и едната се оплашила <laughs> от клетвите на другата. А клетвите на другата били има Господ, той вижда всичко, той ще те види и така нататък. Тоест, ако ти няма от какво да се притесняваш, това не е наистина клетва някаква. Между другото, една скоба, само като каза за езотеричните неща и мистицизма, ето тук е нато от, един от големите трендове, източнизиране или нещо такова, източнизация, което аз, аз го разбирам като свързано с Отказване, това наблизане на източна философия, така <съща> <ще съща> да се каже, <съща> на Запад. Да. Не съм сигурен, дали така се има прави тук, но то е нещо, което се случва. Да. А... За мен е много интересно, че вие двамата говорите като за тези неща, на нали ти каза, че по-скоро сега се наблюдава някакво... някакъв бум на такива течения и неща, докато за мен това са неща, които винаги са присъствали като феномен в культурите, защото много се интересувам и чета всякакви стари ръкописи, mm -hmm. пропагандни такива листовки, какво ли още не е, какви ли не е архиви и всъщност първото нещо беше много интересно, когато всъщност точно в началото на пандемията темията, реших да потърся всъщност дали за първ път хората реагират по такъв начин на такива обстоятелства, защото колкото всичко е околичествено, колкото всичко е сигурно, толкова вече всеки живее в альтернативна реалност, която той сам си изгражда и всъщност много често хората изпитват недоверие към числата, според мен от части, защото числата сами по себе си няма как да обяснят цялостно нашата реалност, но това е на нали Отклонение, не леко според Питагор. Да, леко отклонение. А, но всъщност се оказа, че хората винаги са проявявали точно такава реакция към такива катаклизми и че те винаги са имали подозрението, че някой ги а, разболява, че някой им слага нещо в водата. А, и двата материала, между другото, са достъпни в. Тоест, а, така че. Бихте могли да ги прочетете там. Ти ще ни дадеш линкове. Ще ви дам линкове, разбира се, но потърсих докато си говорехте всъщност колко пъти е предричан апокалипсиса в историята и в Уикипедия естествено има цяла страница mm -hmm. с всички апокалипсиси по дати. Първият е 66-70-та година. После 365. А какъв е бил той? Пише ли на какво значи, се основава? А... Първи апокалипсис. Това е, вижте, колко дови за да. за книга. Йоанна Това Елми, са... следващата ти книга <laughs> трябва да се казва Първия апокалипсис. Това са всъщност някакви еврейски пророци а, и всъщност те казват, че бунтовете на евреи срещу римляните ще предрекат а, последната битка преди завръщането на Месаят, т.е. Да, да, на, на месията. месията, извинете, а това, това англицизмите. бързащи за второто пришествие. Бързащи за второто пришествие, 66-70 година. След това имаме 365... та 375-та, 482-та, 500 793-та, 800 799-та, 806 -та, 847 -та, и продължават 1200 1260-та, 1284-та, 1378 аз Пропускам някой. Ага. 1504, 1525. Общо взето, всяко поколение излиза, че си има апокалипсис. И затова съм много скептична дали а, ние сме единствените раз... тревожени или всъщност това е част от някаква много човешка тревога, а, която изпитваме към неконтролируемото и към неизвестното, и която всъщност е част от човешкото съществуване, битието. Аз мисля, че абсолютно си права за това и а, не исках да кажа, че от сега са се, толкова се появяват и mm -hmm. да стават популярни, но а, може би в по-локално и така по-забързано, как някак си говорим, ако сравним сега с прямо преди 20-30 години, особено с свързаността на информацията и интернет, да. мисля, че има някакво поне малко забързване на навлизането, популяризирането на такива езотерични идеи. Но си правя, че да, винаги го е имало. Тя религията, която се е била и до голяма степен още е, а, ключов фактор в обществото. А, масово има елемент, свързан с края на света, някакъв ескатологичен елемент. Да, разбира се. А, и даже има рациоподкаст и мисля, че даже в две части, посветен на края на света, Н, да, ми от ми поредичката Vox да. или с със състоян Ставро. Но не и е на първия апокалипсис. Но този... но не и е за първия. Това, което... А, а, на мен ми направи сега наскоро, като се подготвих, впечатление, че по-скоро тази вълна на футуризма е по-нова. Mm -hmm. Доколкото съм забелязал, може би да пропускам нещо ново, нали? но сякаш м малко, има вече хора, които малко по-спокойно мислят за тази несигурност yeah. и за това бъдеще. А, един от най-известните е Бъкминстър Фулър, например, който може би повлиял на по всички футуристи. И а, той има една от най-известните му книги. Е Uh, на английски е uh, сега ще намеря как беше Operating Manual for Spaceship Earth. <съща> може да кажем нещо като а, uh, опътване за управление на опътване за uh, космическа кораб Земя. Да. <съща> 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 И, а, алегорията тук е, че Земята е едно крайно място, затворено с крайни ресурси и ние трябва по някакъв начин да се кооперираме, за да върви напред този да. кораб. Тя не е негова, не, не е негова идеята за ко този кораб Земя, но а, той я развива от гледна точка на бъдещето, как може да се справим с такива да. промени. И всъщност, а, как грубо казваме, идеята в нея са доста. не са урмийски толкова. Нали? Той, а, и, и за мен това е много позитивно. И, и виждам, че а, и в онлайн общ, общ, общностите се появяват такива а, общности, да, по-малки, да кажем, трендове, които са по. не са свързани с... А, не... малко назад. Реакция на човек много често, като има някаква промяна или някакво. А, нещо, което го притеснява, е малко по-негативна и малко, може би, агресия. А, Нали, страха може да потикне хората към агресия. Както се вижда постоянно и, и, в конфликтите, които се случват. Да. А, и това, което мен обнадеждава, е, че виждам и обратните насоки в определени общности, от моя най-вече, които казват, може би, дай сега да помислим как да се кооперираме повече и да се справим нали, за напред, а не еди кои си трябва да изчезнат, за да се оправят нещата. И, mm. и затова съм малко а, сравнително не се предснявам за на интелект толкова и за както стана въпрос и за много проблеми, защото виждам, че има наченки, може би бегли, но има някакви наченки на опит за а, някакво единство. Сега някой ще каже, че няма нужда от единство, нали? Не сме си индивиди, окей, okay, нали? Конкуренция и така нататък, но Масово се среща в а, идеята на футуристите тази идея, че по-скоро е, добре да се кооперираме, за да mm -hmm. може да продължим напред и да се опазим и да се развиваме и така нататък. Тоест, това е тенденция, която пък се повтаря при тях. Mm -hmm. Ами така не се струва да. А... Комунисти. А, иначе... <сълт> <сълт> ами някои от идеите, примерно. Тара, Примерно е една а... да. идея. Цената популярна последните 10 на 15, може би 10 на години онлайн, като... То не е точно жанра, но да кажем, че жанър първо почва като по-скоро полит... политическа или така... квази политическа да. идея. А... Солър, защото слънцето е един вид... А... някаква революция, свързана с, а... с околната среда. И как трябва да направим, за да сме по. да опазваме повече и да съответно и да живеем по-добре. Тя има различни разновидности, като често се свързва с анархизъм и комунизъм, обаче може да приема човек. Еми пасва на идеята на новата. <сък> да, бе, да, да. Не всяко единство е комунизъм. <сък> а, е важно е да го кажем. <сък> това. Не <сък> не? <сък> Но, <сък> а, може и това, което не мен ме харесва в Солорупънк идеята, те се срещат и в книги, в игри. Игри има много, защото <сък> те могат да. можеш много визуално да опишеш а, и осъзаемо общество, което съчетава технологии и природа. Да. Това е нещо, което ме кефа в Опенкете, тази идея за общество, което без някаква, поне в моето разбиране, без някаква насилствена промяна, успява да съчетае технологиите и природата. То пак е свързано с някакво локализиране, което го имаше и тук някъде на карата. А, имаше а, ето, да. Това, което е, горе ти го, ти го подмина. Върни се наляво, да. Там, да, локализирането. <сък> то, то всъщност сега, как, по тази карта, сега се случва това. Локализиране, според мен това може да е плюс, особено след като то се случва на... физически, обаче интернет не дава някаква свързаност онлайн. <сък> и и могат да, да, да не изключва, да не включва изолиране, така да се каже. Но а, исках само да спомена една скоба, като се говорихме за несигурността по-рано и страха от не, непознатото. Идеално, защото също аз точно на там се връщам. Идеално. Се сетих Давай. за едно стихотворение на един гръцки поет от, от 19 век, мисля, че Константинос Кавафис, който се казва М -м. В във очакване на варварите. М -м. Uh, Вдъхновило е на две книги на Куци, куци, да, да. куци в очакване на варварите и не само, още нещо имаш uh, Това го че че на татарската един литър... пустиня а, татарската да. пустиня, на Дино Бодзати са вдъхновени от него uh, няма да го чета цялото, но става въпрос за, да... не се споменава точно, но да кажем гръцки град, някакъв стар, има император някакъв, някакъв, някакви жреци uh, обикновени хора и под... наближават някакви варвари и всички почват да се приготвят за това. Императорът почва да се чуди как да ги какво да им даде като пари, богатства, за да не, не му направят нещо, да ги оставят на мира. А, жреците и те почват да събират някакви там накити и проче. хората като цяло се подготвят да се предадат на варварите, за да, защото се страхуват от тях. Да. А, но накрая свършва с... А... Защо започна изведнъж такова неспокойствие, обърканост? Лицата как станаха сериозни? Защо внезапно улици, по щади опустяха и всички се прибират умислени дълбоко? Защото падна здрач, а варвари не дойдоха. Завърнаха се пратениците от границата и казаха, че варвари не съществуват вече. Сега какво ще стане с нас без варвари? Та тези хора бяха някакво си разрешение. Това е превод на Стефан Гечев. Мисля, че миналата година излезе, всъщност, или тази даже, ново издание, но с стари преводи, мисля, че даже на различни. Превъдачи. Ами, ако има, аз със сигурност би си го взел. Това е едно от любимите а... ми негови стихотворения. А, да. Не съм сигурен, а, за да не излъжа сега, само го подхвърля. Мисля, че беше в същата стихосбирка, в която имаше плаване или завръщане към Византион. Мисля, че ставаше дума точно за Византия, за Константинопол. Mm -hmm. Макар, да, да, че той да, не го да, пояснява а, никъде. Има Конкрет, смай, но... с Византия, да. Но там има няколко други, които са свързани с Византия, така а, че подозирам, че и тук това трябва да е. Поне такова усещане на мен, тогава ми оставя, да. че става дума за Константинопол. Да, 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 доста възможно. Ние да, също, да. Извинявайте, тази да, идея, да, че давай. хората са разочаровани след като ни идват варварите, да. а, според мен, е, но това е нещо много реално. Мисля, че се вижда, че се случва хората, когато а, а, има някакъв фатализъм, който когато е... Фатализъм с обнадежд, някаква обнадежденост в него. М -м -м. А, един вид е, сега ще видите като ви как, ще стане, както ви казвах, нали. Това е много гадно нещо, което много често не става Да, често да. Като сме тръгнали mm. с препратките. Да, преди да ти пасна думата, само да кажа, че в момента чета за първи път и съм удивен от а, задочните репортажи на Георги Марков и там още в самото начало има една много хубава част, която обяснява за това как той режим е невъзможен без концепцията за врагове и как врага трябва да бъде видян насякъде и ако той не съществува, не съществува и личността на самия човек, нали, който търси врага си, комуниста в този случай. Да. Да, всъщност ние преживяхме един точно такъв хем апокалипсис, хем борба срещу някакъв враг през последните няколко години. Всъщност, когато отначало се разбра, че има световна пандемия, според мен света беше шокиран, защото отново ние живеем в епохата, в която всички проблеми са решени, имаме вакцини, медицина, хората просто не умират така вече в западния свят, нали? Хората и, просто да, не умират така хората вече в западния свят, това е невероятно. Да. И за мен, и особено защото аз после, общо взето през по-голямата част от пандемията бях на запад, а, първо в Париж, после в Амстердам, после и в а, САЩ и просто видях шока на западния човек, който живе, живее в своя комфорт и който не е свикнал да се занимава с такива неща. Такива неща просто не се случват. И всъщност как този шок, той отключи две реакции. Първата беше затваряне в къщи, всъщност подготовка да идват варварите. Втората реакция беше отхвърляне. Такива неща няма, това е заговор, това е нещо, което ни е подготвено и което аз т.е. аз продължавам да съм под контрол, защото аз сам знам каква е истината, mm -hmm. само аз. Защото се информирам сам, образовам се сам, и тъй нататък, и така нататък. И всъщност беше много интересно и продължава да е интересно, защото някой от тези триъгълничета в легендата, ако слезем надолу на, нали? Това са послетата, нали така? Да, тези послета всъщност. Едно от тях е антибиотичната, антибиотичната резистентност. А, мисля, че имаше и други здравни проблеми, тъй нататък и тъй нататък. И се получава всъщност, че ние се сблъскваме с все повече и повече със собствената си липса на контрол. И това поражда все повече и повече альтернативни механизми за справяне с липсата ни на контрол. Да. И за мен още по-интересното, всъщност и като писател, и като журналист, и въобще като човек, който се интересува от човешкото повече, отколкото от числата, е всъщност в ам, д долния десенъгъл на нашата карта, където с. Бутани ценностите, те са най-отдолу. И са много форажево, малко. И са, много тях, да. то с, и са изключително малко. А всъщност, когато погледнем големите събития като индивидуализация, или като разделянето на различни племена, които всъщност са към средата едно до друго, mm -hmm. това всъщност е сигнал за нашите ценности за това какви са те. И това, че всъщност футуролозите не са могли да измислят достатъчно ценности, които да сложат в въпросната линия, всъщност е сигнал. А какво става с тях? Може ли да ми преведеш, че аз става, не го виждам? Става с тях. Имаме сега, имаме ам, право на избор, имаме равенство в възможностите, имаме свобода на идея, и след това се започват възможностите. А, статуса в обществото, който е дефиниран според това, което а, правим, а не според това колко печелим, което mm -hmm. чудесно, mm -hmm. утопично и много приятно. А, растящата Растящата значимост на нематериалните неща, отново страхотно. Прехвърляне от аз към нас, което също е прекрасно. И равни права за из изкуствените интелекти, което може да отвори нали, една съвсем. От, на, нали. Но горе, където имаме още такива, а, още такива ключови моменти, всъщност стои. Индивидуализацията, а, и някъде друга да видях всъщност този егоизъм, който е много съвременен и който е, а, и който е така характерен за обществото ни. И другото, което ми е много интересно в картата, всъщност е оста общество горе, най-отгоре, най-раздалечено от. Ценностите, ага. в която имаме всъщност много от нещата, които вече ни се а, случват. Горе в дясно имаме а, жел, желание за носталгичен романс, а, желание за интимност, потребност от интимност а, и търсене на смисъл, но само през уикендите. То, е? в никакъв случай. Се случва в бара, да. А, това е. се случва, потърсих да. смисъл на живота, но бе едва вторник. и трябваше да почака малко. Да, и за мен всичко това е много интересно, защото ето го всъщност едно общество, което е достигнало до някакъв технологичен прогрес, преодоляло е ре религията, преодоляло е суеверието. А, и всъщност още нещо, една много интересна статия, която попрочетах в Нью Йорк Таймс преди няколко дни, а, че в нашето поколение, при нашето поколение се наблюдава огромен растеж на автоимунни заболявания и рак в много ранна възраст. И част от обяснението естествено е... Ам, това, че все пак ние изяждаме огромни количества микропластмаса, това, да. че а, общо взето природата ни вече липсва като такава, каквато е пригодена за самите нас и те нататък, нататък, но в мен а, се зароди един так така доста как да кажа, може би циничен символизъм за тази борба, която човек всъщност се опитва да направи с природата и която не успява да победи, защото ако измислиш антибиотици, вакцини и нататък срещу външните обстоятелства, самото ти тяло вече започва да се самоизяжда в някакъв момент. Тоест, mm -hmm. .е. ние не можем да победим тази липса на контрол, а пък всъщност най-символичната и най-голямата липса на контрол. Трое е това, че животът всъщност има край. И това, че ние всички ще умрем, както се казва на интернет език. За сега имеем. аз не съм го гледал това за постигане на безсмъртие. Може би в линията за здравето някъде би било да. към по-крайните неща, защото това е също тенденция, която. Както, както знаем, да, в Силициевата. Долина съществува точно тази обсесия mm -hmm. към, към безсмъртието и другото, което съществува е обсесията към това, това да създадеш перфектния човек. А, и съществува една така сравнително лимитирана секта от хора, които всичките са в технологиите или са изключително успели, изключително богати и които. Ам, как да кажа, се чифтосват само помежду си да. и възпроизвеждат огромни поколения, понеже вече споменахме Илон Мъск, който има, мисля, че 7 или 8 деца от различни жени, нали, съответно, но злите езици говорят, че той е част от това движение, че именно за това той има толкова много поколения, защото те а, считат, че те са еволюционно най-напреднали избрани и че всъщност за това те трябва да имат възможно най-много деца и че това в някакъв момент ще доведе до едно по-перфектно човечество. Mm. Нали? Още един инстинкт да контролираме неконтролируемото, в крайна сметка. Тоест перфектният човек е един безсмъртен Илон Маск, като комбинация между Илон Мъск и Лестат. Примерно. О, да ле да. О, Боже мой. по пупу да не чуят, не знам. Мисля, се, че може между децата на Илон Мъск по-скоро да стане някакъв сексешен сценарий там и съвсем друго. Както сега случва с империята на Берлускони. Доколкото скоро научих. Не съм се интересувал подробно, просто го хвърлям го. Така, в случай, че на му е интересно да проучи, че там е кой ще наследи голямата медийна империя, която Берлускони е изградил. И, и Илон Мъск са ни еквивалента за апогей на човечеството, мисля, че е време да си ходим. Ами, той, той <съща> Илон Мъск всъщност също може да се каже, че има медиа на империята, след като купи да, на да. А, да. Екс, но, X. се казва сега? А, а, но като каза за медиите, всъщност също, също една друга линия, по която може да се мисля, този е страх е доколко. А, той със сигурност е една голяма част от него идва от медиите, нали? защото там, се, там черпим информация. А, То го има и на, и, има ги и на... Mm -hmm. картата медиите, между другото, зад теб. А, Имаме да, да, цяла бе, линия бе, бе, с медия. Но един монах, примерно в Атон, който а, сигурно не ползва интернет и а, не е виждал жени и така нататък а, и не е срещал хора извън манастира като цяло, а, и е по някакъв начин изолиран. М се страхува вероятно, само това, което Библията пише, не толкова от изкуствен интелект, който може да замести монасите, да кажем, mm -hmm. <laughs> като проповедници или нещо такова. Той беше така. Uh... Да ли беше роден в някаква стая, дето не познава нищо и никого и така нататък. И не някакъв съвсем. момент се Имаше спася, Някой няко от древногръцките. Uh... Ами, то може би идеята за лобилината също е малко подобна, yeah. да се намериш пътя. Но за медиите исках да, да. се замислих за това, че една от, от ключовите идеи в мисленето за края на света от, в съвременното общество според мен е, е един часовник. Часовника за края на света. Doomsday Clock, mm -hmm. английски. А, който се появява в контекста на атомната енергетика, ядрените бомби, след Втората световна новина. И мисля, че е създа... основан. Сега е част от. Обновява се от бюлетина на атомните учени, но е създаден от учени от Чикагския университет, които. Някои от тях са участвали в проект, проекта Манхатън. Ако сте гледали за, за слушателите Опенхаймер, мисля, че там се спомена това. Имаше един момент, в който. Една група учени искаха да наблегнат на това, че трябва да се противопоставят на увеличаването на ядрените бомби. А, тъй, някои от тях, мисля, че като Лео Силърт и, и той който го имаше във филма, а, основават, а, така, измислят а, така наречения Doomsday Clock, часовника за края на света. И той се обновява през известно време, когато има някакви големи събития в световен мащаб и показва колко минути до полунощ остават, като колкото по-близо сме до полунощ, толкова по-близо сме до края на света. Един okay. В момента, между другото, остават? сме най-близо, отколкото този часовник някога е бил. че беше 4 секунди. Не, минута и или... е половина. Те, той е на милица работи на минути най-вече. 90 секунди. Да, значи, да, 90 секунди е в момента. А, а той е часовник, който може ли да се връща назад? Тоест, да. нашите действия могат да го връщат назад, по-далеч от полунощ. Може, например, след разпара на СССР и края на студената война, okay. един вид, а, е около на 12 минути, мисля, че а, назад от полунощ. Това е май най-... А не, 63-та година също е бил 12. Това относително скорошно време е... 17 минути назад. Което е да рекорд. сме го скъсили с толкова да. минути. О, от тогава, насам като цяло се скъсява непрестанно. А, има едно леко увеличение 27 но а, като цяло се скъсява от 17.91 до минута и е половина сега. А, между другото в екипедия страницата, се мисля, че не е Детното това е последното mm -hmm. даже... А, Аз не, се чудя, това е. дали, дали най-накрая са открили надежден път за измерване на апокалипсиса в 21 век, или това ще, ще бъде поредния не случил с апокалипсис за другия списък? А, а, но или да. на апокалипсис, ето още по за Това е, за то, за това е книга. абсолютно а, е така. Доста от събитията, ако може да отворите в Екипедия, страдата да. на Думс на са свързани, наистина с оръжия, войни и но вече се включат климатичните промени и други такива. Но а, интересно е, че това се появява в контекст, в който медиите още не е имал интернет. 53-та година мисля, че е първата, в която се случва. Още не е имало така, младите интернет. ни слушатели да се успокоят. А, ако е сме Едно време сърджи, телефона имаше кабел. 47 извинявам се. А, тогава медиите са определяли още повече информация, нали, която стига до хората. А, и то, Не, че сега не е така, но сега сякаш имаме малко повече свободаден. А, по някакъв начин разръдъчни източници на информация, което може да е минус, може да, да е плюс, нали, зависи. Интересно е между другото, че при Кубинската криза, когато САЩ и СССР са били на косъм да има е ядена война, толкова бързо са е решили Хрущов и Кеннеди, че не са имали време да апдейтнат, да редактират минутите и се смятат, че тогава е било най-близо за момента. Реално, но не са имали време да... Да направят калкулация. Да, да, да изчислят апокалипсиса. До края да. на а, т.е. за нашата тревожност, че в момента нещата са най-зле, има и това леко успокоение, че може би по време <съм> на кубинската криза е било една идея по-близо. примерно 60 леко. секунди. Да. Всяко поколение си има апокалипсиси, като че ли? Така излиза. А, ами да, да. Ммм... Така и надявам се да се увеличат минутите <съща> от полунощ по този часовник скоро. А... Не знам дали... Предполагам, че... Но много ме стана. Мисля, че последните, последните промени в часовника не са... На мен съм и леко странен. Мисля, че не са чак толкова мащабни събитията, които го променят, колкото преди са били. Така че виждам и при, може би при тези учени, които го изчисляват. А то е много субективно все пак. Е, а, може би имат се, но... формула там. А, нали? а, а може би сега все пак е някакъв три Капка по капка, по малко, по малко, но се натрупва мен и натрупва. За е изключително интересно формулата, с която се изчислява апокалипсиса. Определено ще си я потърси. Ако някой я открие да ми я изпрати преди между, това. А, другото... на втора е равно на... <свят> а, <свят> тук следва едно сложно уравнение. Този бюлетин на учени а, организира събития и като стана въпрос за следващото такова събитие е разговор с Кристофър Нолан yeah. <laughs> в серията събития Разговори преди полунощ. <laughs> <А -ха, laughs> разговори преди полунощ. <laughs> Може да се възприеме по този начин. Uh, да. Всъщност, основано от Аберт на Чикагския университет, 45-та година, този бюлетин. Uh, Телефона ми нещо заби, но. Значи, а... Айнщайн не само се плези, позирайки за снимки, но също така е свършил да. и тази важна работа да ни даде часовника на тревожността. Да. Отмерваме минутите на нашата тревожност. Да, какво е всъщност че, часовника, освен още един опит да се контролира времето, всъщност? Да. Което а... реално не съществува. Нещо такова. Много, много яка да. към това има е в Watchmen комикса, а, а, да. а, който на, в началото и в края на всяка глава има. Един на такъв часовник точно и със всяка глава става с анемната по-близо до полунощ. като да. в един момент стига пълнощ в комикса. А, и като цяло тази идея... Той, препоръчвам го. И филма не е лош. А, mm, uh, е. Mm. Според мен, добре. Според мен. <сък> Сериала <сък> на HBO също на а, ден, Сериал беше не, добра, също беше много да. добър, но, добра вариация. А, за хората, които са страхуват от бъдещето и харесват комикси, може би тези хора са чели вече лош но а, той много, много яко описва едно такова постепенно доближаване до апокалипсиса в съвременното общество в която супергероите не са супер. Да. Аз мисля, че за хората, които много се притесняват от бъдещето, трябва малко да прегърнат настоящето и да усетят неговия комфорт. И в случай, че имат нужда да изгледат някой по-оптимистичен филм, винаги могат да си пуснат лайфа в Брайан на Морти Пайтън, <laughs> само за да гледат песничката накрая, докато разпънатите на кръстове пеят Always look on the bright side of death. Да, за, <laughs> първия апокалипсис ще се е. Ами то, то, Какво са да даже, прави за нас? Това са дали. Истинския първи апокалипсис. <laughs> <laughs> да, да, да. Ам... От гледна точка на футуризма, за който говорихме, а не толкова като мислене за бъдещето по всякакъв начин, а едно по-оптимистично мислене за бъдещето или опит за това, между другото, а, като контра на тази карта. М Попаднах и на други съвременни философи, така да се каже. Не знам дали философ е точната дума, но има един, една Джон Брокман. Той а, организира, има на фундация Edge Foundation и сайт edge.org. Той да. организира разговори между интелектуалци, които говорят за бъдещето. А, като цяло, от рационална гледна точка, но вика и хора на изкуството, най-различни хора. За снимай по-еджи разговора. Да, да, да. Ами да, еч от гледна точка на нещо, което. Хора, които са в върха на своите сфери, съответно. Той всяка година задава от 20 години, всъщност от 88 на 2018, вече няма въпрос, на който тези интелигентни хора да отговорят. И последния който е по случая 20 годишната на тези въпроси, е какъв е последният въпрос? Това е последният въпрос на Джон Брокман в, от Edge Foundation, фундацията. И неговата идея е, че може някакъв момент да стигнем много, да намерим много знания, да си обясним много неща и, аз по него си го, през тази запрещен се го обяснявам. Има някаква опасност да спена да задаваме въпроси. А, и да приемем нещата за, за ясни, а то а, това може да доведе точно до по-скоро негативни промени, които да кажем, се виждат тази карта. Ако, mm -hmm. ако спрем да, да се задаваме въпроси за тези неща, а, и, и неговата идея е, че не трябва да спираме да, да задаваме въпроси. А, и, и всъщност, може би няма как да спрем да задаваме въпроси като цяло. И няма, няма как да има финален въпрос, който да има отговор по-скоро. Та от тази гледна точка, ам, може да се намери някакво оптимистично мислене за бъдещето, което и може би може, може да се направи карта, която да не включва толкова негативни <съква> а, събития, които предстоят уж. А необходимо ли да сме? позитивни по задължение. Не, не, не е не, необходимо, но ако имаме нужда. Но, но ако имаме нужда. Но, аз между другото но... мисля, че тук някои от тези могат някои спокойно тези да се интерпретират позитивни, като да. позитивни. Най-хубавото е точно това, че, което казва Ники, нали, че да. тази карта провокира мисленето Тоест, Т.е. Да. тази карта е важна не защото нещата ще се случат, а защото ние ще мислим за тези неща. Или ако защото не... вече са се случили. Някои <съп> от тях, да. Ако ние не мислим за тези неща, те ще се случат без наше знание и без наше участие. Има мо... някой от тях, разбира се. И това може би ще е по-лошо, отколкото ние осъзнато да видим, окей, това не искам. Не... Секс с роботи, това не искаме да се случва. Въпреки, че някой технически... Е, хора Имаше един епизод преди години за секс-куклите, пак на Стоян в серията Vox Nihili, която говореше за секс-кукли-роботи. Тоест, да. секс роботи е нещо, което Активно се работи в тази посока. Работи. И далеч, се работи. Не, далеч не е края на линията. Нали? Въпросът е тук, може би, по секс с си има предвид някаква форма на възпроизводителна, а не да. просто машинална дейност. В крайна сметка, последният въпрос може да бъде, заслужаваше ли си цялото това притеснение, защото в крайна сметка, осмислянето е. Много важно, но всъщност, когато осмисленето ус, премине в обсесия, в притеснение, в конспирация, в, mm. а, как да кажа, в един стремеж за контролиране на неконтролируемото, т.е. включително в а, фанатизъм от всякакъв вид, политически, религиозен, защото всъщност това е диктатурата, нали, в същността и тя е опит за контролиране на всеки един аспект от човешкото, нали. Може би така, зависи че... кой да последния въпрос. Някой да? просто би казал, защо? Някой би казал, чи, бе, Тука си загубих, тия неща. Загубих си живота в това да се притеснявам за смъртта и ето ме сега М -м. тук, умирам и за, защо беше цялото това притеснение? Но аз харесвам да. призива за задаване на въпроси. Да, в крайна също, сметка да. това е... Um, определящо и за нашето ми... любопитство, нали, да не слагаме край на любопитството, да. защото и за това стана дума, ма дали не беше на балкона в предварителния ни разговор Вече не си спомня. и аз, то сливат се нещата. То, да да това е. това, тази отворност към въпроса, е, според мен е по някакъв начин приемане на несъгубността. Да. да, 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 а... да. Защото въпросът всъщност предполага отговор, т.е. предполага продължение. Нали имаше една хубава поговорка на Конфуций, нещо от типа на а, не този, този, който е задал, не, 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 не задай глупави въпроси, а нещо типа на а, този, който а, зададе глупавия си въпрос е глупак за един момент, а този, който задържи глупавия си въпрос е глупак за цял живот. -да. Така че задавайте и глупавите си въпроси, не бъдете глупаци за цял живот. И, и беше казал и не вярвате на всичко, което четете в интернет. Също. <съща> <съща> <върват>. <съща> <съща> не беше Иван Вазов това. Пауло, Марк Фен. Когато се колебаете, Марк Твен. Акцент. Между другото, хумор е един от начините да. да се борим с тази тревожност. И тук по време и на този, и на всякакви наши разговори, колкото и да е сериозен, дори миналия път в темата за смъртта намирахме нещо, за което да се хванем, на което да се смеем. Това е един от най-естествените начини за нас хората да се борим с загубата на смисъл, с трудностите, с несигурностите и така нататък. Така че, може би, последният въпрос ще бъде въпрос зададен към Радио Ереван. Хм. Не знам, но аз, а, знаеш ли за какво си мисля, докато ви слушам последните 10 на минути? Е, че всъщност ние не обърнахме никакво внимание на контратенденциите върху тази да, и карта. Да. И някои от контратенденциите, които може да видим в долния ляв ъгъл и в центъра, всъщност са Четене на по... а, четенето на поезия на глас отново е модерно. Отново е на. Мода, след това става а, с, с, като контратенденция, след, след това имаме а, машина за кратки истории. Т.е. от тези м м машини, от които чов, да. човек да автомати Автомат. си пуска стотинка и му се получава. След това имаме друга контратенденция. Учила, които блокират реклами. След това имаме следваща контратенденция за връщането на винила. Завръщането на винила. Да, и след това той имаме ля ля последна контратенденция: а, нарастване на фестивалите за разказване на истории. Предполагам, да, литературните фестивали се има предвид. Друга контратенденция е книжки за оцветяване за големи хора, за възрастни. И между другото, това, което ми прави впечатление, че всички контратенденции са на една линия. Свързани с изкуството. Да. да между другото, това. За... Няма проблем. А Приключих. това за очилата е май по-скоро не е контратенденция, а ренесанс на рисуването. А, и, а... И... моя грешка, да. А... да. Ами, т.е. ето съвсем вече сме в... Но, а... За мен е контратенденция. Да, за Такива очилата вече... биха били Съвсем вече и, и това, което и ти споменава в началото, че децата са толкова различни вече, но ти вметна, но про проблемите им си остават абсолютно същите да. като нашите. И всъщност, къде откриваме литература, изкуство, отцветяване, а, разказване, всъщност това са инстинктите на, инстинктите на човешкото, които се противят срещу всичките тези. Числа, виртуални прозорци, изкуствени интелекти, кредити, закони, тоталитаризми, а, у урязване на бюджети, а, м сливания, с машини. сливания с машини и тъй нататък. истината hmm. винаги накрая е в литературата. Нали не, че нещо, но... Е, в предаването ни за култура и изкуство, ако не го кажем това във всеки епизод, поне поведнъж, нали, значи не е правилното предаване. Така, Сбъркали сте подкаст. Абсолютно <същand> <същand> на едно мнение сме. Много е яко, че изкуството наистина тук е очертано като една голяма контратенденция, която колкото повече загрубяват нещата по другите, толкова повече ще ни тласка към нещо, което не съм сигурен, че спомена. Вендинг машини за разкази. Вендинг машини за разкази, да. Ето да. това е перфектното превеждане а... на това. Между другото аз за тези фестивали за разказване на истории по-скоро се ги представих като прочеток. това не е като литературни фестивали точно, ами буквално събиране в което хората се разказват, може да се измислят, може да се разказват техния да. истории и тя пак един на, авенция, на бардовете на Северна да. Америка ами, например. Ами кога ще организираме? Ами... Значи, това е... Следващия важен Не са след един час. оставяме го като един час, обаче не по Думсдей и Клока, защото един час по Думсдей и Клока и ще сме затрити напълно. Да върнем малко строката на часовни. Mm. Аз мисля, че на тая позитивна нотка можем да оставим края на епизода, Разговорът е безкраен. Ние. Ти засегнахме тук, може би, 10% от това, което има на картата, ако и успяхме 10%. А, много ви благодаря за отделеното време и внимание, за това, че успяхме да си поговорим за прекрасния разговор. Благодаря също така и на Астериск Studio, където записваме и не се тревожа за това, че е, няма да имам интернет вкъщи и записа може да се разпадне или е, също така трябва задължително да добавя имената на Георги Батилов, който пък ми помага за това да не се тревожа как картината ще достига до вас, който също отделя от времето си и е тук на разположение през цялото време и Явор Пачовски, който грижовно обработва звука, така че да чувате гласовете ни във възможно най-хубавата им форма. А, ако искате да ни ударите едно рамо и да се тревожим по-малко или поне да се тревожим заедно с вас, можете на ratio.bg на кола на черта support да ударите така, едно наистина приятелско рамо, да се присъедините като наши патрони в Discord сервера и там всички тези разговори и още много други продължават. Ами, какво да ви кажа? Не се тревожете. Чил. Благодаря и чао.